Вече има какво да кажеш толкова много, но поне 5 минути. Пак ли интервю, е? Какво правите, бе? Толкова път бихме... Два въпроса, айде, два бързи. Два въпроса. Два бързи. Добре, убедителна победа днес. Доволен ли сте от тези играчи, които по-малко взимат участие в мачовете? Резултата показва така състоянието между двата отбора. Смятам, че най се радвам това, че и Мики Орачев, и Божидар Краев караха гола. Смятам, че е много важно за тяхното бъдеще, така и самочувствие. Доволен съм от всички футболисти, защото все пак подходиха сериозно в срещата и така показаха доста интересни неща. А предстои мач с Черно море, една генерална репетиция преди финала, доколко той ще бъде полезен за Левски преди този финал? Левски всеки матч играе за победа. Не знам колко ще бъде полезен и колко не. Смятам, че този матч няма да има нищо общо с финала за купата. Ти получават ли младите все повече шансове за игра? О, това трябва да питате Стойчо Стоев. Аз не мога да кажа примерно дали. Нашата цел е колкото се може повече юноши да тираме в първия състав. Смятам, че футболистите, които са и по-младите футболисти, не би казал юноши, те вече са мъже, щом тренират с първи отбор, показват така видимо израстване. И ще ги виждаме все повече в игра, ако показват нужните качества, които трябва да имат за футболисти на Левски. Колко близо е вече Левски до новия договор на Ниете? Защото ако се спечели купата, предполагам, че ти иска да остане тук и да играе в евротурнирите. Ами, аз преди с Ниете съм водил още разговори преди един месец. И с него, и с Прохаска. Двамата така изживяват желание да останат в Левски, но... Първо искат да видят как ще се оправи ситуацията в клуба, защото ако ситуацията не се нормализира, няма да може да задържим нито един футболист. То всичко зависи от парите. Тук не става просто за пари. Никой не е говорил за пари. Просто футболистите искат да имат сигурност и да си получават парите на време. Нито е става въпрос за повече пари, нито за по-малко. Въпросът е, че всеки един човек, когато работи, независимо, че те са професионалисти и футболисти и са облагодетелствени от това, че обичат професията, защото правят това, което обичат. Крайна сметка в днешно време фактора пари е много важен в този живот, който водим, и смятам, че всеки един от тях има семейства и роднини, и близки, и разходи, които ако не получава пари, няма как да бъде отдаден и спокоен да прави това, което иска и което може и което работи.